Шухуан Джианг. Да видим. Много ми се иска да ни покаже мастерпис. Хоп! Даже се трудност, така че... О, леле! Това си беше прелет камикадзе. И мисля, че ето тук тя се справи най-добре от уредите. Вижте как успя да задържи пръстите през цялото време изпънати. Нещо много важно. Браво! Аня Калмикова, да, тя имаше проблеми сега на успоредката. С нея започваме да видим как ще отскока. Реално дигна летвата. Добре, браво! То дали не получи сътресение на мозъка след успоредката? Явно не. Нейната специалност определено са търновете. Ето, погледнете, няма сила просто да се изтласква от апарата. Това е изключително рисковано, защото тя прави тези туистове съвсем до апарата. Реално погледно този прескок най-ми хареса, въпреки че е с по-ниска оценка, дори този на Росчина, но проблемът е при самото приземяване, че беше много вдясно. Ето тук идва проблем. Всъщност проблема е с leg separation в началото, след което имаме много добра форма. Вижте, изправени крака и пръсти и късно прегрупиране. Проблема дойде ето тук, че се приземи на линията вдясно. Яде точките и всъщност останаха 13. Докато при Росчина, забележете, много рано, вижте, тук вече е загубила формата си. Още при първото завъртане, тя веднага губи формата и много рано се прегрупира. Погледнете и пръсти на краката, които са въобще никакъв той пойнт няма. Това, което я спасява в случая, е, че се приземява в център. Но ако се беше приземила в средата гайнулина, мисля, че ще има по-висока оценка. Най-високата трудност прескок беше този на... Ето този на Аня Калмикова, но по-моему не изпълнен изобщо добре, въпреки че 1,5 и с най-висока трудност, това може би я спаси. Но не се прави добре. Ето погледнете как са краката. През цялото време нямат добра форма. Сгънати са, погледнете, прегънати крака. Хубав прескок е, когато краката са изпънати. Когато има той пойнт. Ето каква несигурност са тук и каква голяма крачка. Абсолютно не. Дюшек слагаш, за да излетиш в небитието. Не, те просто нямат никаква физика за прескок. Как да ти го направят този прескок? Трябва да имаш силни ръце, трябва да имаш силни глезени, да имаш сила да изхвърчиш. Първото, което е да се затичаш, трябва да си с една идея спринтьор. Ето. Всички китайки реално влязоха с Цука Хара на каква лоша форма. Погледнете пръстите на краката, погледнете сгъването на колената. Не. Едната се целуна за малко коня, а пък другата изхвърча. А тук ето, явно гледа се най-много да стъпиш в центъра. Формата беше ужасна при всички положения.